Здравейте с прогнозата за времето на TV+. През нощта над страната ще бъде предимно облачно и на много места в Западна и Централна България ще превалява дъжд. Утре валежи ще има главно в централните и в източните райони, но от северозапад облачността ще започне да намалява. Вятърът в цялата страна ще се ориентира от запад-северозапад. Над Черноморието облачността ще е предимно значителна. По южното крайбрежие ще има превалявания от дъжд. Максималните температури там ще са между 11 и 15 градуса. Над южната половина от страната ще бъде предимно облачно. Ще има валежи от дъжд, които постепенно ще спират, а по-късно и облачността ще намалее. Максималните температури в тези райони ще са между 10 и 15 градуса. В София максималната ще бъде около 11 градуса. Над планините ще духа да умерен вятър от запад-югозапад. Облачността ще е по-често значителна и ще има превалявания от дъжд, а над 1500 метра от сняг. На Пиренеите в Западна Европа на Скандинавския полуостров ще е облачно, ветровито и с превалявания от дъжд. На места във Франция и Норвегия валежите ще са значителни. Над Италия облачността ще е разкъсана, намаляваща временно и до слънчево, но вечерта отново ще се заоблачи и ще завали. Предимно облачно с снеговалежи ще бъде времето в северната половина от Европейска Русия. Дъжд ще вали в южната, в централните райони ще има поледици. У нас в петък ще е предимно облачно, на отделни места е възможно да превали слаб дъжд. В събота ще се усили вятърът от север-северозапад и с него ще проникне малко по-студен въздух. Дневните температури ще са с 2-3 градуса по-ниски. Ще има разкъсана облачност, над източна България ще е предимно значителна, но без валежи. В неделя и понеделник ще е предимно слънчево. Вятърът ще се ориентира от юг-югозапад и температурите бързо ще се повишат. В понеделник в по-голямата част от страната максималните ще са между 15 и 20 градуса. Такава е прогнозата за времето. Желая ви хубава вечер!